едно време по жътва се разнасяме децата. Хайде, ти не се чакай сега да се видим. Сега и сенчета ще го направим, да не го напича много слънцето. Чесънче сме вързали, да не го налазят змиите. Планя стана, младите още спът, не спът, айде, да идват, да почваме да жениме. Закъсняваме, айде. Айде, ще бащаме. Айде, жътвари! Иди, Младиш ли са ти? И най-после дойде реди на последната нива, която трябва да пожени. Давайте народи. Ами първо да се прикръстим и да кажем, хайде, да много Бог помогне, за те плани стане нищо да не останеш. Амин. Най-после приключахме и с жътвата. Дойде ред да отрежем и брадата. Кой ще режи? Как кой ще режи? Как Марийка? Тя беше първо на чакъра и тук брадата на нея се пада. Хайде, как Марийка? Хайде, дай да сложим слога. Какво ще направим? Така. Айде, отидете за полски цветя, че да стане по-красива брадата, де ще я подаряваме на стопанина. Айде, Лева Марийка, аз ще ти помагам. Каквото кажеш. Така. Трябва да се види най-древно. Най-хубавия. Да бъде когато шая. Ама аз и тук имаме червена панелка. Ще ви привържеме срещу уроки и за благодат. Както кажеш, ама чакай тук да сложим, дайте стъпкови сега. Стъпковите, паламарките. Айде да видим стъпковите. И битката служи. Ето хляба, лука и солта да сложи. Хляба и солта и лука за берекет се слага. Дай сега да я плащаме. Ама, какво стана цветята? Айде цветята, децата да дават цветята за брадата да се украси, да стане по-красива. Гледай сега. Дай сега. Ама, докато я плетем брадата, какво сте умълчали? Я, Доня, я подхвани, че хубаво пееш по нея. Също да не ви изпее една песен. Една стара песен, моята баба, аз от нея я помня. Тя я донеса чак от Добруджата. По жътва. Тя се пее по жътва тая песен. Дай сега, дай. Ой, вело, вело, хубава вело, ой, вело, вело, хубава вело, я дай си вело, паламарката, вело, салтамарката. Ой, вело, вело, хубава вело, паламарката, вело, салтамарката. Сутрин рано да станеш, сутрин рано да станеш, на нива да идиш, жатва да
да жениш, вело снопи да връзваш. Ой, вело, вело, хубава вело, жатва да жениш, вело снопи да връзваш. Ой, еньо, еньо, късканджи, еньо, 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 късканджи, еньо. Ни пала марта да върне сълтава. Иди си, еньо, върви си, еньо, ни пала марка да върне сълта марка. Ой, еньо, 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 ни пала марка да върне сълта марка. Тя много красива стане тая брада. Блазема на стопанина ще се украси къщата. Тя е за берекет. Ами късмета. Дай сега, както кажеш, ама чакай сега, да благодарим първо на Господ, че ни даде възможност. Едно дори на Бог да бъде тъй милостив. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Айде сега, тук чака още да вземем. Сега вземете три. Три ръкойки вземете да се вържат. Три бяха, Така, трички, завържете ги горния край, разтворете ги така като колипка да станат. Там се слага султа, лука за берекет на нивата. Така, разпределете ги като колипчица. Служете сол. Откъсни едно залъче от хляба. Едно залъче само се отчупва. Чакай да вземем идеи. Така. Вътре, в колипката се слагат тези неща за берекет на нивата. Браво, браво. Айде малките, някой да вземе да полее на жатварите. Айде, тук прибрахме. Дай, първо на... Айде на баба Мара. Тя най-първа, най-сръчна. Жива и здрава да си. Браво. Айде на стопанина. Голяма да пораснеш до година, пак ще да покана на жътката. Да си първа на черкана. Жива и здрава най-важно. На момите, на ергените да са наперени. Така. Сега да ми брадата на стопанина на нивата. Стопанино, ето ти брадата, последната нива оженахме и житото преврахме. Кумшиите спреварахме. Дано до година чувства да е още по-богато. Дай Боже. Сега, стопанино, тая брада да я закачиш на града до иконостаса и да я пазиш до Симеонов ден. След това да урониш зърната й и да ги смесиш с житото за посев, че да е още по-богата годината. Ти тая година беше добър стопанин, Господ здраве да ти дава. Дай Боже, дай Боже. И ти справка се година по-голям берекет да има. Дай Боже. Така. Желая ви и на вас, жетвари. Вие бъдете здрави. А сега дойде ред да закопая царят на нивата. Егоде. Виж как сме ти го отделили. Егоде. Я виж, як погледнете ме пущината. Той е стръг е дал 3 класа. Хайде тогава до година. Берекетлия. Дай Боже. Дай Боже. Така. Браво. До година двойна реколта да изкараме. А за това, че вие работихте съвестно, давам ви като възнаграждение още 5000. Много пари. 5000 лева. Голяма пара, 5000 лева. Толкова нещо ти уша да ти. До година повече да дадеш. Ще даде. Да и жив и здрав ще даде. Хей, моми! Приключихме вече с
жътвата. Сега идва ред на седянките, чизи ще се правят. Искам да ви поканя най-напред пред моята къща да направим една хубава голяма седянка и вече оттам насетне един по един ще ви изредиме всичките. Пред моята къща има голяма поляна, голям огън, ще играем и ще пеем до зори. Заповядайте. Чакаме да се мръкне, да се стане, да се направи седянка. Давайте да му тропнем едно кръшно българско. Що да не? Ще тропни. Айде, малино, Кинке, на жътвата си последна беше, дай да те видим сега на това. Ама на Стефания да се дам ред, на него са това. Хайде, добре. Тогава ще ми попея да... Тодоро любиле, казал нашка ябълко. Тодоро любиле, казал нашка ябълко. Като си ме любила, що не си ми казала? Като си ме любила, що не си ми казала? Що не си ми казала и аз тебе да любя? Що не си ми казала и аз тебе да любя? И аз тебе да любя, и аз тебе и ти мене, и аз тебе да любя, и аз тебе и ти мене. Помниш ли, любе, знаеш ли, кога се двама любехме? Помниш ли, любе, знаеш ли, кога се двама любехме? Кога се двама любехме в росното ливаде? Кога се двама любехме в росното ливаде? На купи го правихме и тамо се любехме. На купи го правихме и се тамо любехме. Помниш ли, любе, знаеш